Ето я катерицата. Катеричок малък сладък. О, вижте го! Как си тичка по улицата. Бати странната катерица, честно. Явно американските катерици са не толкова страхливи, колкото българските. Нашите бягат по-бързо. О! Мисля, че намерих откъде идват трамвайте. Аз тук си обикалям бая време обаче. Да взема малко да намаля. Та катерица изчезна. Не, че съм очаквала да стои при мен. А, ето я! Ой, бати яката катерица. Дали ще я видя отново? Не. Добре, айде сега няма си хъба цялата памет заради една катерица. Предполагам, че ще видя катерица някога отново. Така. Сега, ето тук се вижда къде е спря трамвая. Един човечец обяснява нещо на една жена. Хората са много любезни. Това вече ви го казах, но наистина е така. Дори само далеч, като се разминем, се усмихват. Обаче сега като ги снима, може и да не се усмихват чак толкова. Трамвай номер 5, бе хора. Аз снимам на баба си фарчилото. Ето това е трамвай номер 5. С който най-вероятно от понеделник аз ще се придвижвам. Малко странно.